Убийство на знакова фигура от криминалния ни свят в Южна Африка. Красимир Каменов, известен с прякора Къру, е бил застрелян в Кейптаун, където живее от години. Това научи информационна агенция News 24 от свои източници. Покушението е станало в дома на Каменов, като заедно с него са застреляни жената, с която той е живял, и икономката им. Децата му са били на училище по това време. Според публикации в местни медии, жертвите са 4. Вероятно, другият застрелян е негов бодигард. Каменов е част от знаковата групировка ВИС. През април по искане на българската прокуратура Красимир Каменов беше обявен за международно издирване с червен бюлетин от Интерпол. Според сайта на междуправителствената организация, Каменов се издирва за убийство, заплаха за убийство и изнудване. Преди това той бе задочно обвинен от Софийската градска прокуратура като поръчител на убийството на Любомир Иванов, бивш служител на МВР, който беше по-късно разстрелян в София в началото на 2022 година. В средата на март Иван Гешев каза, че бизнесменът Красимир Каменов е подготвил физическото унищожение на висши магистрати и полицаи, включително и на обвинител номер 1.